правим още една стъпка напред в нашата впечатляваща история на успеха. Идва най-великият фаст-трак за всички времена. Подгответе се за изключителна кариерна възможност и ни последвайте към следващото ниво. С една дума, фаст-трак за мен е просто гениална програма. Моята мотивация е да дам възможност на много приятели да променят живота си. Сега просто знам, че всичко е възможно и хоризонтът ми се разшири невероятно. За мен фаст-трак показва, че LR Health and Beauty наистина мисли за нас, сътрудниците. Определено съветвам новите сътрудници на LR да се включат в фаст-трак, защото това е бързата писта към вашия успех. Най-голямата инвестиция в историята на LR. Над 80 милиона евро вече изплатени на сътрудници в фаст-трак. Повече от 30 000 сътрудници в фаст-трак. Тази година ще изплатим 25 милиона евро на сътрудниците в фаст-трак. Вашият кариерен стимул. Сега е вашето време. Вдигнете нивото. Станете лидер на организация. Фаст-трак за мен означава огромна разлика. Просто няма по-лесен начин да стигнете до върха. Фаст-трак е истинска мотивация за мен. Моята цел е да бъда свободен, финансово осигурен и в добро здраве. И всичко това е възможно тук. LR Fast-Track. Тази огромна възможност е достъпна за вас. Това е най-голямата инвестиция в историята на компанията. 25 милиона евро. Ако сте развълнувани, ако искате да вървите нагоре, тогава се включете сега. Level Up.